Засилен интерес към пчеларството в Добричка област отчитат от Националната браншова организация Български пчеларски съюз. От любителско хоби, отрасълът се превръща в професия и бизнес, коментира Стойчо Стойчев, областен координатор на организацията. Все повече млади хора работят по програмите и навлизат в пчеларството. Проявяват все по-голям интерес. Над 2000 е вече броят на официално регистрираните пчелари в областта. Подкрепа на бизнеса си те търсят в Програмата за развитие на селските райони и в Националната програма по пчеларство, средствата по която се оказват недостатъчни. На прием 2013 средствата бяха изчерпани за около 2 часа. В нашата област имаше завишен интерес към програмата. Беше изготвен списък с желаящи предварително, който наброяваше 250 бенефициента. Бяха приети 148 заявления за подпомагане. За съжаление, само 40 са бенефициентите от Добричка област, които ще подпишат договори за подпомагане по програмата. Всичко това говори, че са необходими спешни реформи, категоричен е Стойчо Стойчев. За мен е повод за сериозни размисли как трябва да се промени новата програма 2014-2016, за да могат повече хора да се включат в програмата. За да стане Националната програма по пчеларство още по-достъпна, областната браншова организация на Български пчеларски съюз вече е готова с няколко предложения. Трябва да се наблегне на мярката за превенция на болестите с вароатозата, така че там да се удвои може би бюджета. Тая година беше около 715 хиляди и може би там трябва да се наблегне най-вече да стане около 1,5 милиона. Засилен е интересът и към мярката за закупуване на пчелни майки. Заложените 200 хиляди лева са крайно недостатъчни да покрият нуждите на пчеларите. Аз мисля, че около 500 000 може би трябва да се отдели за закупуване на пчелни майки. Изминалата 2012 година не е от най-добрите за бранша, коментира още Стойчо Стойчев. Заради тежката зима и горещото лято е спаднал добивът от мед. В пчеларството е прието, когато зимната смъртност, понеже зимния период е най-тежък в живота на пчелните семейства, когато зимната смъртност е до 10%, това да се сметне за нормално. Но през 2012 година на места смъртността надмина и 30%. Цената на сладкото изкушение също не удовлетворява пчеларите. При завишени цени на всички консумативи, цената на меда на едро от години е една и съща. Тя варира между 3,84 и 4,20 в български левове и това е вече от няколко години тая цена. Изключителна е ролята на пчелите за получаването на по-високи и по-качествени добиви от земеделската продукция, подчерта Стойчо Стойчев. Той цитира изследвания, направени в САЩ, които доказват, че ролята на опрашителната дейност на пчелите е над 100 пъти по-голяма в сравнение с добиването на мед и пчелни продукти. В България все още не е достатъчно осъзнато, не е достатъчно оценено пчелоопрашването. Има места, където наистина се прибягва до търсене на пчелари. Курортен комплекс Толбена има черешови градини и за тяхното опрашване бяха потърсени колеги. Но като цяло просто това е много частични примери, няма все още някаква наложена практика. Стойчо Стойчев посрещна на пчелина си с 490 кошери свои колеги от региона. Те се включиха в 30-часово обучение на тема «Нови техники и технологии в пчеларството». Следващият форум, който ще събере пчелари от цялата страна, е «Пчеломания». Изложението се организира от Добрички панаир и ще се проведе от 21 до 23 март.